Какво става, хора? Преди почне видео, само искам да ви напомня, че ако искате да ме подкрепите през играта, може да се отворите Atom Shop-а и долу вляз, където е Sport Creator, може да сложите моят Sport Creator код, че имаме кора е така 4A, 1A. По този начин, като купувате скинове, танци, кирки, каквото и да било от шопа, изключително много ме подкрепите мен, видеята ми, стрима ми, абсолютно всичко, така че ако искате да го направите от играта, напълно безплатно, това е начинът. Хаштаг Ат, приятно гледане. Къде е дропа едно ми си искате ли? Аре, ние сме. Ще си пробваме късмета. Какво са, мале не си гледах град чакът. Курва мръсна! Оп, так, фрикил! Един дед, имам помпа. Не, не, няма време за шейк, да. Марк. Те са двама тук, бе. Так, той е пред него. А той е спушил ти, не? Не. 70. Вътре е там. Нагоре отива. Между етажите седям стълбите някъде. Той май ме убива да ти кажа. Кракнете. А, той избега вече. Имам 70 голда, ма еба майка. Той е сам бе, брат. Замо на то. Пиамин. Сам свой. Син так дропнул, да знай. Заем мистер, заем мистер. Заем, заем, заем. Шейк. Да, да. Е, тук има друг тим. А дай пишем вече ако искате. Не да има зоната, не там. 3 спер минута. И то бяга на дясно някъде на саут вещи ми. Точно пред мене има друг. Някъде в дясно. Дясно на майка си. Да, за тъно дърво. За тъно тъпо дърво. Стигай, какво става, бе, човек? Как ме хитваш, шика? Имам сплаш, бе. Аре бе, не мога, стрелна бе, човек. Не го виждам, не го виждам, 60 лайк. Тъпът удар, аз съм дед. На 0, на 0, на 0, на 0, на 0. А това може да е друг. 60 лайк набих на един. Виж какви дървета е квиралчи, къде трябва да се бия, човек. Не знам, аки аз стоя, че съм. Не съм много хора, внимай. Да, но май ме прешър от всички. Ми 5 скули. Избягай надолу някъде, аз отивам надолу. Ела да си хилна, но аз плаша. Давай, да, аз имам всичко. RPG. 6 ракети имам. Гръб, гръб, гръб. Добре, лата камарата е тук. Двама понеса.
Черния скин минус 90. Потом го, че съм имам аз по-пълно. Добре, спок. Джаз има друг. Джаз таура минус 40. Шилт на мен, 3 бига, взимам ти. Веном, след с балсър. Ами си взай фаст, на много високо си. Добре, след долу. На черния скин ли? Спок, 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 той ще умре от сторма. Просто гледай да следеш. Добре, аурата зад тебе, внимай. Имаме кой, имаме кой. О, да, нали си. Зай би готова, лакам нас просто. Дете. Колата, колата, Венока, бансера е те. Взех 3 по-парото. Найс. Я ми нещо на 50. Хора в жене там, гледат ме, вляво от мен. Те разве човек. Пара е тука, лова, трива. Да. И ставам като също. Трябва ми фопар. Ето бик. И ще го ям бе, брат. Колата бе. Добре, стойте малко сега. Нормально, те бягат. Имат поне два снайпера, брат. Е, бах ти мършите гнусни. Има драган с бред, на нула е на мен, на нула кракнате. Под мен. 10 стим. Нямате масли? Ме, тук е дропа някакви. То сразу ще го убием, ама. Попър имаш ли още? Не, не. Найс. Хейчо снайпате там. Браво, браво, браво. Давайте, давай да го убием. Да, и там е. Вътре, то няма как го дигам с май, или? А не. Браво, RPG имам тук. Браво. Ще идвам, ще идвам да избега другия. Искам материал. Единия ще е на 0, единия ще е на 0. Къде са? Дигнал го една, брат, да. Имате ли фопари? Те са на мен между другото. О, не, аз съм 2 са. Единия на 1 съм. Ей, тук съм при мене. Имам фопар, така ло. Добре, чай, че единия има драгънс, брат, човек. Си. Аз за малко да се взривя сам на края. Не знам, постани съм. Не знам как ми го карах, где ми пъл? Не го карах и не знам. Това е много бъркан. Стрелна хужа в главата му, не си стане. Само запалих. Оле, много са бе, че. Да, го май се тръгнем от тука. Ами тука на два. Ма да, знам. Какво? Просто лагам сервера при мен, някъд. Пия бик. Не. Е, ти фобър. Мерси. Попса ми, 60. Сам. А те ме лампам там. 120, човек. Даде ми лампам. Къде е пощава ли тази преза? Не, аз их пишен. Не са... Това. Аз стрелнах се здравям брета, ама не му карах демича, ама запарих всичко. Не мрях тога. Не знам, Да, аз знам какво взема човек, как да ти взема помпа. Те сака до 2 ти имаме, ще виж. Стани, не, трябваше да стане жил. Тясно, пред. Така е, да. Гай, гащата е леко. Зад гърба ти да е това. Че не е сега, къде е дезертинка? Не бързаме.
Ето 2 минута на едния. Има ли възможно да се върнем? Да, има. Ето 2 минута на другия. Двата бига са ето. Ето и патрони, с които не си. Елате с мен с това. Его е обратно. Пий бига. Как са време да... Сега ще се пият. Има в кокта ара между другото. Аз се че в кокта ара има хора. А, пред мен бе. Да бе, май соло иди. Кракнате. Дед. Бързо ви, тук имаш някакъв минта е сак. Яс. Май има хора, тук има хора, внимайте, до нас има хора. Или? Или съм глуп? Да, фонс от бокса до мен. Чил ма, аз че пия бик. Внимайте от Тръмп. Ако мога да е това. Проблема е, че съм 0 мац. Ами мога дам някакъв. Ела те съберем. Трябва ли нещо? Съберете си нитко малко чунет. Къде е такова, ако ви трябва нещо, освен мац? Те са под нас. Имам 0 мац. Ами ето ви малко. Ето на едния. Наши. Найс. Чилни, чилни, чилни. Тука не може само се рада, знаеш. Лева в лева, не можеш лева, е такова лева в лева. Внимай, внимай има хора някъде. Под нас раса. Тука има хора, ела. Клик скин. Не, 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 дехой там, дехой там. Следвай ме. Чакай заради само, ще ги гоним на North East, ще ги гоним тя. Над нас други си зад. Ясен лоб. Над нас. Двама поне, внимай. Имаш ли ракети? Ами дай си ми тази. Ела. Следвай ме. Виждаш ли го е там къде? Точно след тя конове избяга. Клик скин на конвец се движи. Така че не го стреля инстап. Да, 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 аз го виждам. Зад е тия брикове. Той е сам качен. Добре. Лайте, лайте, лайте. Да. Нок. Мърдай от канака на стрем от тебе. Че наляво, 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 наляво. Пути има е там. Имаме 20 минута, човек. Видя съм и това някакъв си ротейто. Е, това не е кракнат, не е зад тъй, съм. Ще пробвам за някакъв лоу кил. Е, сега ще дава. Тук съм. Имаш ли ракети? Много обс кракнат. Оле, аз съм зона. Пази се материала. Пази се го, пази се го. Имам 3. Спамяй там. Е там. Дете. Над нас ма, точно над нас ма ти. Да, за тебе съм. Нима е над нас ма ти. Не над мене бе. До нас падна. Може да дължи ти на мен, ела ти на мен. Почти съм сигурен, че и тук има соло, брат. Почти съм сигурен. Леко, станата я кракна. 70 лайт. На Кунускин. Умря, умря, умря. Найс. Утвай, чувай. Добре. С тебе съм. Добре.
Тук са някакви килове. Какво искам? Мале, пред мен без материал. Сам си. Внимай. Браво. Играй. Играй сам малко, играй сам. Нокнах някаква форма. Играй само, и сега ще долу по тебе. Дед машин. Чай, че си не мога да намеря. Не може да скриш малко нагоре, колко мат си имаш? Нула ли? Колко толкова...